Ако искате да отслабвате, но не можете да се откажете от сладкото, тази рецепта е перфектна за вас. Всяко парче съдържа само 126 калории и 11 грама белтъчини. Ето как си я приготвихме ние. Здравейте! Днес ще си направим тортичка с половинки. Точно така. По случай празника утре, днес сме ви приготвили една много бърза рецепта за тортичка, като с нея ще са ни необходими само 5 съставки. Ще ни трябва скир, ще ни трябва също така стевия, талевинчна посана и яйца. и разбира се, И половинки. боровинки. В купа разбиваме 4 яйца, добавяме 400 грама скир или кисело мляко, 20 грама стевия, 40 грама царевично брашно и 70 грама пресни или замразени боровинки. Разбъркваме добре и в купичка покрита с хартия за печене печем на 180 градуса за 40